Разкарайте се! Това е висша мода! Може да направя една модна линия за гълъби! О, срамота! Ето ти теб, магила! Търсим те от цяла вечност! Интересен аутфит, да не е галда! Момичета, де да беше галда на мода? О, усмихни се малко! Продажбите в магазина в момента са истински бум! Добре, моля те, не се сърди, поръчахме от панталоните на сепия, вървят като топъл хляб! Моля? Да, и не се сърди, но махнахме всички папионки и ги заменихме с панталони също! Моля? И не се сърди, но използвах фирмената карта, за да купя пистолет за камъчета и превърнах панталоните в хит. Не изтърчам вече, бях до тук! Сърди ли се? Не е ясно. С него е трудно да прецени. Помогнете! Поне ще си отидем години, нали, Йоги? Аз да, а ти, Бубу? Не толкова. Панталонът ми се приязва, боли! О, гледай! Панталонът ми се отлута около мен. Сега съм малка сладърска мумия. Не спирай да тичаш, миличка! Побързи сме! О, майко! Трябва да им помогнем! Чакай, ето е Сепия! Да я извикаме! Хей! Сепия! Сепия! Не ни чува! Твърде е далеч! Трябва да отидем до нея! Добре, че кметът инсталира този напълно безопасен за панталони ескалатор днес! Май трябваше да го предвидим. Сепия! Доведи магила! Той може да спре това! Да, не знам. Заета съм в момента. Отивай или спирам да те следвам в Джелиграм. Не и броят последователи! Добре! Гарсон! Млечен шейк! Шейк бе, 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 съм негледни, бе, бе, това ти стига. Магила, ела! Градът и моят акаунт се нуждаят от помощ! О, сериозно! Какво искаш? В началото обожанието и безбройните хвалби за моите панталони бяха приятни, но в момента една голяма каша може ли да я оправиш? Всички хора крещят и викат за помощ и вече ме влудяват. Никой не иска стилните ми съвети, ясно? А какво искам аз? Още млечен шейк! Добре, ще се стегнеш ли, моля? Само ти имаш достатъчно стилен опит, за да спасиш градчето ни. Сериозна съм, занимаваш се с това от милиони години. Ти си толкова стар. Наистина много, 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 много стар. Не чак толкова. Не, наистина ти си много, много стар. Ти си толкова стар, много стар. Наистина, всъщност е малко гадно. Не ми помагаш. Еха, това беше много дълбоко. Той е прав. Знаеш ли, аз ще спася градчето. За тази модна катастрофа ще трябва да използвам мощното оръжие. Много, много стилни. Вещичка харесва. Изглеждам като излязал от модна реклама. О, миличка, успяхме! Да го отпразнуваме с една дълга прегръдка! Какво стана? Използвах моите хай-тек стилни ръкавици, за да преобразя всички и да унищожа ужасните панталони. А защо ние не получихме преобразяване? Защото вие сте си идеални такива, каквито сте си. Всъщност може едно бомбе с пера. О, магила!